Здравейте, аз съм Радослав БГ и днеска ще играем Stickler Legendary. Мисля, че 2 или 1 беше. В миналия епизод казах, че ще играем една игра с футбол, но тя нещо ми се бъгна и не можеше да се влиза изобщо да играеш. Нищо не можеш да правиш вътре, само се стартираше. Но така, ето Stickler Legend, да. Така, малко поиграх. Сега е горе-долу лесна игра. Също мечове сме. Така. Ако се чудите, ако и вие започнете тази игра и отгоре няма коронка и тези миньори не са с такива кирки, това защото ги дигнах, като минаме това ниво ще видите. Охо. Леле, са атакуват и ние сме рип. Ще римас. Нема, рип сме. Заде. Еми мисля, че тук сме загубили. Оф. Така ще почнем само с такива от началото. Само с как се казваха? Тоягите ще ги наричам. Приличат на тояги. Така. Мисля, че така е по-добре или не знам. Мисля, че трябва по-бързо да ги направим. Войниците от началото. Според мен този път се направихме бързо войниците, но пак ще умреме. Прощайте. Оле, ще ми щупат статуята. Прощай се. Нема. Ще се върна пак, когато успея да мина това ниво, така че за сега. Чао, чао! И ето, пак сме тук. Горе-долу открих как да го минем. Това ниво сега осъзнах, че съм го пуснал на невъзможно. И ето защо е било толкова трудно. Но го намерих как да го минеме с стрелци и те като се съберат около 2-3 и като дойде един, вече почва да ги тепат без проблеми и няма нужда да ги докосват с една дума. Но нещо сега дойдеха повече и има повече страх. Ето вижте, с 4 удара и умрял.
Аз мисля сега да направим така много арчери и да има тояги и да се опитаме да ги победиме. Мисля утре или други ден да кача клипче на Clash of Clans, защото сега се сетих, че отдавна не съм снимал на Clash of Clans. Вече съм трети Таунхол. Втория си го макснах. Но забравих нещо, се бъгна и всичко. Изобщо нещо се бъгна и клипчето се махна и реших да не снимам повторно на това, защото вече бех започнал някои неща да ги правя. И доколкото за играта имам 3 реда почти цели само арчери. Сега ми се прави и още един. Мисля, че е така. Ще е супер. Сега ще пробваме да атакуваме. Гледайте, гледай как ги убиваме. Четирима. Еха. Чакай така да насложиме. Още 3 ми трябват. Така. Ме трябват още. А не, още един. Да, забравих да снимам, вижте. Мога да го движа като герой да съм. Сега. Пиу. Убих някой. Май. Как ги примамих? Уха! Атака! Гледай, могат да се спасат. Теглят се. Мали. Леле, те колко са? По-добре да се махаме. Значи, странно е, че никакъв. What? Сега като изчакаме тази армия. Мисля да се върнем. Не, няма да се връщаме, няма да го реша. Те падам при армия. Аз искам да отключа много спартанците и ония големия. По-нататък ще прави в клипчета. Чакай малко. Как тук няма вече злато? Те копат тук. И тук е също. Не го знаех. Интересно. Значи. Сега след малко почвам да атакувам, ако те не атакуват преди това. Малко ме плашат с тази армия, каквато имат.
4 реда мечове. Моля, те ще правят 5. Аз дай да сложа още повече арчери. 5 арчери. Гледай сега как ще ги разметим. Да, иначе така, на всеки ред само всеки по един път да уби. Всеки трябва да оцели по 6 пъти. Айде. Рипс. А някой по 5. Малей! Гледай, баталон. А ние сега като им покажа как стрелят. Гледай как летат. Малей! Това се казва тайпаница. За те, които не знаят. Аз не знам. Моле. Дефенс. Я да видим колко са ни останали. Така. Ами. Атака. Леле. Да, не могат да ни пипнат. Гледай. Мале, гледай са. Облак. Как? Ага, добре. Ей! Мисля, че няма да успея да отключа този клип с спартанците. Ето... Реклама. Рекламите са ми най-омразните неща. Мисля малко... Къде са ми пустоганите? Вижте, меч. Стрелец. Нема ги. Аз ленки виждам бъгнал лице, що е? Ами мисля, дигна стрелците. Или... Да, стрелците, те ми трябват много. Така че те са ми един от най-силните. И ми мисля до тук да приключвам клипа. Не забравяйте да се абонирате. Пръстчето нагоре. И да оставите един коментар долу. Лек ден и на добър час. Бай-бай!